Здравейте! Добре дошли на канала Сения Universe. Ние с моето куче Хенри, ето го тук, ще ви разкажем за кученцето от Пес Патрул. Първото кученце е Джейс. Той е шпион. Като натиснем ето тук, него му се получава ето такава кука. И с тази кука той може да се изстрелва нагоре по стените. И също има мрежа. Следващото куче е Маршал. Той може да пръска вода, защото той е пожарникар. Като натиснем тук на лапичката, му излиза ето такава тръба, с която може да пръска. Може и да пръска също и украси, всякакви, може би лед, всякакви работи. Следващото куче е Зума. Зума, като му натиснем отново на значката, на него му се получава ето такова нещо, с което той може да плува под водата, като му разперим ей така лапите. Следващия е Райдър. Той е пръв. Той управлява кучетата. Ама това е човек? Да, това е човек, ама пак е от Пес Патрул. Следващото кученце е Еверест. Тя се движи по снега. Даже като натиснем ето тук и се получава ето такова нещо. Също като кука, обаче се забива в сняг. Също тя може да изстреля сноуборд, с който може да кара по снега. Следващото куче е Роки. Роки е строител. Ако натиснем тук, има всякакви неща за строене. Чиксо, лепило, също други работи. Следващото куче е Скай. Скай може да лети. Като натиснем ето тук и се получават крила. И като я разперем лапичките, тя може да лети. Следващото куче е Рабъл. Изгубихме му раницата. Иначе ако натискаме тук, тук ще се появи една лопата, с която той може да гребе. И други кучета няма, освен ето тази моя любима играчка птиченце. И той ли е от Пес Патрул? Не е от Пес Патрул, но пак е моя любима играчка. Ние с моя приятел Хенри ви пожелаваме много късмет. Подписвайте се на канал Сения Universe и слагайте палче нагоре. Довиждане!